Малко над 1600 нуждаещи се в община Велико Търново имат право на подпомагане с хранителни продукти, около 20% от тях обаче все още не са потърсили полагащите им се пакети с храна. Много хора се обадиха по телефоните, но малко се отзваха. Никой не казва никаква причина, всеки казва, ще дойда, обаче се оказвам, че не идва. Така че очакваме поне около 100 човека от Търновска община да минат. В селата хранителните продукти вече са раздадени. Нераздадените пакети са основно в град Велико Търново. От областният съвет на БЧК призовават всеки, който има възможност да посети утре пункта на улица Козлодуй номер 4 и да си вземе пакета във времето от 8:30 до 13 часа.